Голям. Здравейте, приятели, дръжки в канала Света Планк. То днес ще си говорим за Windows 11, тъй като всички направиха видео. Е, ние да не останем по-назад и ние ще направим видео, защото я знам да се чувствам част от колектива. Но преди да започнем с днешното видео, трябва да ви кажем за нашия спонсор, а именно CDKeyOffer. CDKeyOffer са нашия първи сайт за Windows ключове и Office пакети, тъй като имаме промокод за тях SET25, с който ви получавате 25% отстъпка на всички ключове за Windows 10 Pro и Office пакети, което е мазната оферта, брат, защото ключа на Windows ви излиза 12 евро, долара, евро, нещо такова. Какво е 13. Добре, 13 ще го калкулирате. Вижте линка просто долу в описанието и ползвате код SET25, защото получавате мазната отстъпка. Също така можете да закупите всички игри от техния сайт с промокод SET3 за 3% отстъпка, като по този начин съпортват нас и канала ни, за който изключително много ви благодарим. Тъй, какво значи Windows 11? Значи, че и Microsoft са олигофрени, защото Windows 10 трябваше да е последния Windows, както ни бяха обещали преди много време, трябваше да получаваме само апдейти за него и така нататък. Но преди месец, май нещо такова, когато ликна, го обявиха и излезе, нали, кратката версия, разбрахме, че това всъщност не е така и Microsoft иска да направят още някой лев отгоре на вече милиардите, които притежават. Също така, много голям дик мув е, че казаха, че Windows 10 ще се поддържа 2025 година. Сега, дали това е релевант, не знам, защото според мен и след това хората ще ползват Windows 10, тъй като знам хора, които още ползват Windows XP. Нали, това вече се зависи изцяло от вас, но предполагам, че новия софтуер ще спре да го съпортва и тогава. Тоест, няма да цъкате последните игри на Windows 10 след 2025 година, което е 4 години от сега и изобщо не трябва да ви пука. И лично според мен Windows 11 не трябва да предсняваме изобщо, но тъй като е hot topic, трябва да ви кажем какво трябва да се пазите. Преди да ви кажем от какво трябва да се пазите, обаче ви кажем какво ви предоставя той и още взето една много интересна функция за мен, а именно Auto HDR, което реално ви позволява да ползвате HDR в игрите, които не го съпортват, като по този начин ви предоставя по-реалистични цветове и тъна, и тъна, и тъна. Което пък от една страна е много яко, от друга страна пък, нали, играта е направена да изглежда по този начин, защото това е представата, по която, нали, създатели са направили играта. Абе, не знам, готово е да го има, но кой ще играе Skyrim, игра, която е на колко години вече с Auto HDR? Аз лично не бих. Вие се преценявате дали бихте го направили, след като го тествате, разбира се. Също така имате и фичър, който е характерен за новите конзоли, Xbox, как беше нова, Xbox Series X, някакъв шон и PlayStation 5, а именно Direct Storage. Ако не знаете какво е Direct Storage, позволява директна връзка между вашата видеокарта и SSD-тове, за да може по-бързо да лоудите текстури, оптимизира ви геймплей общо взето, повече FPS, по-бързо зареждане и така нататък. Това е Direct Storage накратко, но съответно трябва да се съобразите и с хардуера, който ползвате. Също така получаваме ново меню, нов Search, мисля, че Microsoft Edge отпада вече като браузър, който идва с Windows, ако не се лъжа. Също така един доста приятен фичър, който са добавили в Windows 11 е, че имате native support за Android приложения, т.е. Instagram-а ви вече няма да е това bullshit онлайн таж, който ползваме всички в момента, тъй като там линковете ви не са активни, не можете да постате снимки, абе, имате доста по-смислен начин на ползване на социални мрежи, защото се отнася до, нали, такива приложения и също имате и, както казах, native support за Android приложенията, че какво се случва на телефон, може да си го правите на компютъра. Горе-долу, пак казвам, не сме го тествали, така че няма как да знаем със сигурност, но от Microsoft го обещава, тъй че готин фичър на теория. Честно казвам, на мен интерфейса страшно много ми прилича на Macintosh от Apple продуктите. Това дали е окей или не, за мен лично е все тая. Знам, че са премахнали фичъра Task Bar да може да го местите вертикално в ляво и в дясно, което аз не съм го ползвал никога, но за някои от вас, които програмират, може да е, да я знам, някакъв флоу. Но overall няма почти никаква разлика, тъй като реално основата на Windows 11 е Windows 10 и реално получавате един Visual Update плюс още няколко апдейта. И като казахме за апдейти, трябва да имате TPM модул, което е пълна глупост според мен, но Microsoft го рекламират, за да може вие да инсталирате Windows 11, което означава, че автоматично процесорът е под Ryzen 2000 и Intel 9-та генерация, ако не се лъжа, няма да съпортват Windows 11. Което е много тъп. Също така, вашата дънна платка трябва да съпортва Windows 11 или да си вземете отделен модул. Като за модулите по принцип струват 20 кинта и не смятам, че е нещо, кой знае какво, но скалперите ги изкупиха сега, което според мен е много малумно от тях настана, защото може да си харчиха преди за по-смислени неща, като видеокарти, например. Това тук не дам хинтове на никой, сега да не кажете нещо. Но реално, пичове, пак казвам, Windows 11 няма да се ползва още дълго време, лично според мен. И не трябва да ви пука дали вашето дъно го съпортва или не, защото докато дойде време, най-вероятно ще сменили конфигурацията. Тоест след 4 години най-вероятно наистина ще сменили конфигурацията с нещо по-ново. Сега за този TPM модул
Microsoft казва, че е за security reasons. Което, какво security бе, брат? В смисъл, от кой са пазиш? Какво се случва? Разбирам, че може би е насочено към хората от вас, които се притесняват, че ваксината ще ги чипира, че ги следят с 5G, че серио следят, са имплантирали бръмвари в тях и са сложили някакви микрокамери, че да ги гледат как се къпят. Знам, че има и такива сред вас, за което съжалявам ва. Но пък Microsoft мислят за вас, следователно. Да, я знам, чувствайте се специални. Нещо също, което ме направи впечатление, че четох една статия, не знам доколко е legit или не, че за лаптопи Windows 11 рекламира TNATP камера, което е мега странно и според мен това няма как да е вярно, но поговедях в статията, че реших, че е интересно да ви го кажа, тъй като 99% от лаптопите са с 720 пикселови камери. Това, нали, за Face Recognition, пак някакви security bullshit, които отново според мен са, както казах, bullshit и не трябва изобщо да ви интересуват, но ако се окаже вярно, е много тъп. Пък ако толкова много искате да пробвате Windows 11, в Silky Offer с промокод C25 си купувате ключ за Windows 10, след което си го апдейтвате безплатно Windows 11, тъй като можете да си го апдейтнете, мисля, до края на годината или lifetime, нямам представа. Но, в смисъл, можете да си апдейтнете Windows 10-ката на Windows 11-ката, като си вземете ключ от Silky Offers. И още взето, какво да кажа, мога го пробвате, да кажете как е, аз лично не би го пробвал все още, помислих си го, за малко да се изкуша. Индиент обаче не бих. И пак казвам, ако толкова ви интересува как изглежда, какво случва, пробвате го, ако не ви хареса, се слагате на Windows 10 отново. Тъй, че не виждам какъв е толкова големия филм с това, какво ще направи с вашия компютър Windows 11. Сега, честно казано, както казах в началото, малко дик мув от страна на Microsoft, тъй като реално погледнато, наистина бяха казали, че Windows 10 е последния Windows. Не знам дали е някакъв cash grab или просто са открили топлата вода с Windows 11, има някакви оптимизации, които ще помогнат на геймерите, ще помогнат вашата система да не лагва. Интересно ми е какво ще направят с Windows апдейтите и дали ще са също толкова нахални, колкото са сегашните. Пък за тези от вас, които се притесняват, че няма да могат да играят, че няма да се ползват компютъра, защото стейтмента на Microsoft беше уникално гаден и гнусен и не смятам, че трябва да се отнасят така към тяхната аудитория, към техните потребители. А той беше следния. Ако вие нямате, ако вашия компютър не съпортва Windows 11, ми може би трябва да си апдейтнете компютъра. Или да си купите нов. Това е ебатни никнува, човек. Някакъв мазния савич пуска нов Windows, казва спираме съпорта на всичко надолу. И ми купете си нови компютър, пичове, защото няма какво да стане. Малко ми напомня една друга зелена компания, за която говорихме в други видеа, но сега, може да съм само аз. Но тъй като повечето от вас най-вероятно даже не са си активирали Windows, т.е. даже не е legal, както се казва, не смятам, че бърка особено какво ще се случва с Windows 11 и какъв ще е неговия support. Пък ако не сте си активирали Windows, мога да направите с един ключ от Silky Offer с промокод C25, защото е пак казвам мазната оферта и имате безплатен апдейт към Windows 11. Тъй че ако ви се тества, ако искате да станете бета тестър, можете да го направите. И ако имате ключи for free, ако не, купувате си ключ за $13 и се апдейтвате Windows 11. Не знам повече какво да ви кажа. Това е дик мув от страна на Microsoft. На нас не ви пука, на вас не трябва да ви пука. Но in the end го има и ще трябва да се съобразяваме с него след 4 години. Примерно, ако нещо не се промени. И май беше всичко за това видео, пичове. Ако това ви е било полезно, мога да дадете един лайк, ако не мога да дадете един дислайк, може да кажете вашето мнение долу в коментарите. Какво мислите за Windows 11? Бихте ли апдейтнали в момента или ще чакате да се спре съпорта на Windows 10, както повечето хора бяха направили с Windows 7, тъй като аз ползвах Windows 7, докато не го дисконтинюнех. Това бяхте странната дума за английски на български. Да, но няма значение, докато не го спряха. И май това, може да последвате всички социални мрежи, Instagram, Facebook и Discord, като в Discord може да видите как да участвате в нашите следващите видеа, да си правите сетъпите и така нататък. Благодаря, че гледахте това видео, пичове, аз бях Ванк, това сетъплан. Чао, чао!